Първо към политическата ситуация у нас. Централната избирателна комисия отказа на ДПС ново начало регистрация за новите местни избори. Това стана ясно от решение на изборната администрация, публикувано в сайта на ЦИК. Отказът е за новите избори за кмет на кметство Габровница и за кмет на община Омуртаг. Решението си комисията аргументира с това, че в заявената за регистрация коалиция участва и партия Движение за права и свободи, която е регистрирана на 12 септември миналата година, а съгласно изборния кодекс е недопустимо участието на една и съща партия самостоятелно или в коалиция за едни и същи избори. В същото време на брифинг от ДПС Доган обявиха, че Делян Пеевски е подал заявление за заличаване на регистрацията им за участие в новите частични избори на 20 октомври. От комисията обаче са отказали да заличат. С упоменатото заявление, подадено от името на коалиция Ново начало, евроатлантическата маска на Пеевски падна окончателно. И за всички стана ясно, че той и кохортата около него никога не са представлявали избирателите на Движение за права и свободи, никога не са работили за интересите на Движение за права и свободи и истинската им цел е да унищожат окончателно партията и да присвоят марката Движение за права и свободи. С решение на Централната избирателна комисия от 4 септември, заявлението за заличаване на регистрацията на ДПС е отхвърлено. И отново, с решение на Централната избирателна комисия, е отказана регистрация на псевдо-евроатлантическата коалиция на възродителите от новото начало за участие в новите и предсрочни избори на 20 октомври 2024 година. Има едно ДПС. То е създадено от почетния председател доктор Ахмед Доган и е на всички хора, които споделят неговите принципи и идеали. Делян Пеевски и хората около него са изключени от ДПС и не представляват волята на избирателите на ДПС.